Днес е ден на национален траур заради жертвите от наводненията по южното ни Черноморие. Припомняме, че обилните валежи и придошлата вода отнеха живота на 4 души, 2 мъже и 2 жени. В цялата страна днес бяха отменени официалните събития в памет на жертвите, а институциите свалиха знамената на половина. Петъчният парламентарен контрол започна с едноминутно мълчание в памет на загиналите, но минута след това заседанието започна традиционно – със скандали. Ябълката на раздора се превърна изслушването на премиера академик Николай Денков по темата за наводнението. Щетите от стихията възлизали на 30 милиона лева, а премиерът увери, че парите са налични. Наред с хората, които живеят в застрашените населени места – имаше и около 4000 туристи по данни на туристическите служби. Основните усилия бяха насочени именно към изтегляне на застрашените граждани, включително и деца. Имаше група от около 60 деца, които бяха евакуирани по високите етажи на хотел, чието подземни помещения бяха наводнени. И също така беше обезпечена охраната на пътищата, така че да не се рискува живота на хората, които тръгваха да пресичат през наводнени пътища. До момента са направени огледи на щетите в 56 пострадали обекта. Подадени са 10 заявления и вече по едно от заявленията отпусната еднократна помощ в размер до 1512 лева. От БСП попитаха премиера за състоянието на язовирите в Царево. Възраждане донесоха карта на Денков, която с червено бяха обозначени законните сечища в Странджа. Това е картата на сечищата, законните на Търтон сечища в Странджа. Това е Царево. Всичко в червено е сечища. Това е официална карта. Искате ли да погледнете все пак? Последен шанс. Така. Няма нужда да гледам картата, която ми показва господин Костадинов, защото съм е гледал тази карта. Последните 3 дни гледам само тази карта. От днес започва работата и на Междуведомствената комисия, която в 14-дневен срок ще установи причините за водния ад. Паралелно с това започват и масови проверки на всички мостови съоръжения в страната.